Здравейте, приятели! Днес реших да направя клип. По принцип се казва целуни, ожени се убии, но аз ще го направя на целуни и убии. Тук имам 6 лищата и сега са само от момичета и ги тегля. Първото лище е по 2 тегля. Първата е Селена Гомес. И втората е Стефи. До сътруден избор. Добре. Ще целуна Селена Гомес по бузата и ще убия Стефи. Да. Третото листче, което е Тейлър Свифт. И Лана Пинова. То се знае, че ще целуна Тейлър Свифт по бузата. Всичките ги целувам по бузата и ще убия Йоана Пинова. Да знаете първо, че резултатите ще бъдат долу в описанието и клипът ще бъде обработен. На последните 2 лищата са Дени и Зоела. Пак труден избор. Поставите ми пред труден избор. Дали Дени да убия, дали да убия Зоела. Ще целуна Дени по бузата и ще убия Зоела. Това беше клипът. Надявам се да ви е харесал. Правя този клип, защото давно съм качвала видеа. И да. Чао!